Дай те, сите, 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 сите. Лан, дай проме сите, бе. Че ги пръснем. Мале, мале, мале. То дали ще слезе, бе? Не. Прави с нафъка, бе. Ще слезе да, да... Тако. Май дай гледа нагоре, тъп ли си? Е, сега слизам. Давам му 12 секунди е долу. Как значи аз на ер, индийни су или? На стеклих. Мале как ми лаг. Само няма слези, брат. Иди ма на слез. Мисна хърбата. Един си ти. Ти имам вътре да ги кем. Ладно, двама. Анчо, към съм много орда си постила. Един задно. Въртно. Забър ви. Ай, коме. Ще е задно. Това навън. Не е виждал. Един поторен. Обштака, обштака. Георги, Георги. Падна. Чо ме пазите мозга, приятели? Под моста. Качва горе. Ой, дърдър. Да, да е това другия. Вътре. Чакай, а не, мейн, мейн излиза. Да, ме дърдър, мати ваше. Мъртъв. Аре. Той има да ме я... Ай, резак. Ти резак, ти резак. Не ве на какъв тъй е. Померя и фърли малко за ребятки. Ребо, какво става, че малко съм в тъмницата? Изчезва, изчезва. Ай. Дайте да правя ръба. Бая я пюбия. Бандит. Найт. Браво. Аз ще крил обаче, той скачай си ти. Скачай си, скачай си. Лева се скри ти. Той е тук, ти се виждаш. А, паза ти моста, трима. Отивай към секюрити, секюрити чист. Имаш един над главата. Един общак. Отгоре. Един за тебе идва и един мост. Един white roof. Браво. Добре. Е, пах ти нещастника, брат. Един white roof, един влиза секюрити, един на моста се върти. Един общак отгоре. Чеква тука контейнерите. Един на ръбъто. Един... Качва лайтрус. Не. Стопива.
На работа имаш един, един white roof, двама security на моста. Един влезе тръба. Един се качва white roof. Един под моста. Един обштак. Двама мост, двама обштак имаш. Това къде е? Не виждам никой да си сипали вътре. Един сит. Ай, аркаше, баркаше, баркаше. Един отива задно. Двама white roof. Вери рамата, че ти ушвам да бен се си сил. Да, е мост. Пак какво стане? А, добре, не вери. Фейкни ви отиви security. Никой. Бавата. Тие те търсят ме. Я се качи ти за всеки случай. Вече не знам. Скетч! Ще е бог на един път да пром да го самоубият отгоре. Сани, висани, висани, ду, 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 как, как, ма денаста, как? Там как те? Внимай, скачай, скачай. Пенда, къде ли ти? Скачай, го пенда. Майко, бе. Ей, наркоман. Hadi hadi çabuk çabuk. Ne yapıyorsun? Dama zaten. İyi mod. Abi git bu ne ya? Elim vıtır vıtır vıtır. Вътре има един, върнете, върнете. Задно ти е, влиза задно. Там задно нямаме нищо, съм чекнал там, брат. Петорен ли? Не е петорен, на мост. Тихо те малко. Горе, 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 security, влез горе, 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 не падай отгоре, не падай. Съм мейн. Не падай отгоре. Това му лагнал, но ще направим лут. Еми абе, брат. Бен чудим. Давайте ръба. Давай, верно. Там имам. Давай. Давай пак, имаш време, имаш време. Biri içeri var şu anda. Barka çabı, barka çabı, barka. Sekul girerse sıkıntı yok, ben içerideyim. Sekul girerse bırakın, ben içerideyim. Sekul girerse ben sekurdayım.